В рамките на 9 дни Балчик се превръща в морска столица на късометражното кино. Приказната атмосфера на двореца в Стария град събира професионалисти от 5 континента. Те ще обменят опити и ще се конкурират в 4 направления – игрални, документални филми, анимация и експериментално кино. Фестивал за късометражно кино продължава да бъде полезен за младите хора, които сега правят своите първи филми или втори филми или се готвят за своите пълнометражни филми, защото от тази година те имат възможност на професионален пазар среща с индустрията, да представят своите идеи и проекти, за да могат те да си намерят партньори, да бъдат по-лесно финансирани и българското кино да бъде все по-успешно. Това, което ми прави впечатление, което разбира се е изключително радостно, че фестивалът се разраства със всяка изминала година, добива своя облик, добива своята визия. Видиме за хората от Балчик, видиме най-вече за хората от международната професионална общност. Тази година, доколкото знам от организаторите, има над 300 души професионалисти от сектора, киносектора, от тези, които купуват и продават късометражно кино. И това е изключително радващо, защото те идват в този красив град, гледат доста съсредоточено късометражно кино и разказват или купуват. Очаквам да видим много интересни филми, както се разбра, те са от 5 континента. 29 български филма. Надявам се сред тях да открием нещо ново, нещо различно, нещо много интересно. Очаквам първо много млади хора да говорят помежду си за късометражното кино, много млади хора да снимат и да обменят идеи помежду си, което в крайна края ще е основната цел на един такъв фестивал. Тази година журито е изцяло дамско и с завиден опит. Професионалисти променили хода на киното, жени с изключително силен характер. Жени, които са успели в една мъжка професия, не само с талант, но и с характер, защото това, което на нас ни липсва, е защото артистите са талантливи и са много, но им липсва характер. Ние искаме да покажем, че с повече упоритост и с повече усърдие може да се постигне много, и то в една враждебна за жените обстановка, каквато е светът на киното. Чисто женския характер на журито провокира дискусия за професионалните различия между мъже и жени. Линда Олшевски, селекционен изпълнителен директор за екранното разпространение на Оскар Шортс и Шортс Интернешнъл, сподели, че женският състав на журито не бива да бъде подценяван. Всяка от нас е професионалист в различна област. Всички ние ще оценяваме по критерии всеки един елемент от филма. От монтаж, сценарии до цялостно впечатление, което остава филма, и няма значение дали сме мъже и жени. Ние просто ги гледаме, за да можем да оценим най-добрите филми. Всеки един член от журито ще се стреми да търси посланието, което филмите предават на публиката, колкото и разнообразни да са гледните точки на дамите. Съвсем нормално е да имаме различни нюанси в нашето мнение и се надявам последния ден, когато ще споделиме нашето мнение за филмите, да не се налага да се оправдаваме с това, че сме жени. Бъдете сигурни, че ако въпросът е дали ще се бием и ще се хванем за косите, това няма да се случи. Със сигурност ще се държим цивилизовано и ще изберем най-добрия филм. Всички филми, които ние ще покажем, са филми, които въздействат на емоциите, филми, които са правени като за нас. Ние ги припознахме, че това са нашите филми и ние ще бъдем щастливи на всеки един от тях да връчиме нашето злато. В следващите дни младите професионалисти от цял свят ще могат да се присъединят към образователните програми на фестивала и да разберат как да направят филмите си по-успешни. Тази година Международният фестивал за късометражно кино има и специална кауза, а тя е построяването на кино в Балчик. We'll be right back.